Продължаваме с голяма научна сензация. Археолози откриха край Пазарджик злато, изработено по-рано от това в Варненския хелколитен некропол. Това означава, че златното манисто, открито в града на птиците до село Юнаците, става най-старото злато в Европа. Откритието ще промени рамката на четене на историята по нашите земи. Хората, живели в града на птиците преди 8000 години, са били носители на висока култура и добре развита цивилизация. Какво друго разкриват археолозите? Там репортаж на Мария Чернева и оператора Станислав Ангелов от поредицата «Пътуване в миналото». То е едно съвсем маничко златно манисто, но стига, за да влезе в историята и да предизвика вниманието на учените не само в България. Къде го намерихте? Намери се в ето този район, близо до стъничката на това съоръжение, в рамките на едно, иначе така малко невзрачно жилище. Хоризонта, в който следващо, в което е намерено, се отнася може би към средния халколит. По-рано от Варненски? Със сигурност, значи абсолютно сигурно е по-рано от Варненски. Колко по-рано? Ами поне 200-300 години. Варненския некропол е изцяло в късния халколит. Не е съвсем ясно кои са те, но археолозите са възстановили доста от техния живот и умения. История, която пази от хилядолетия могилата Юнаците край Пазарджик. Това са единствените разкопки, които се ходи бос и се работи с прахосмукачка и пръскалка. Дошли са от Мала Азия, избрали са за свой дом място между три планини и две реки. От къщите им дървени пръти, измазани с глина, не е останало много, но знаците за висока организация и дори наченки на специализирано производство са ясни. Като това помещение, в което има не един, а 7 хромелни камъка за мелене на жито. Значи са мелили срещу някакво заплащане? Еми или срещу заплащане, или да го кажем и срещу размяна. Точно в момента се открива нещо, което предполагаме, че ще се окаже каменна брадва или тесла. Любо, направи го като хората. Мини с прахосмукачката. Всеки милиметър от пластовете глина носи информация. Археолозите разчистват бавно и финно. И прахосмукачката, а не лопатите, им е важният инструмент. Какво се окаже? Се окаже чукал. Когато чука като хаванче в чесън, примерно. Дали е производствен център или жилище, археолозите все още разсъждават. Озадачено решават ребуси с предназначението и на други съоръжения. Но култът към птиците е повече от ясен. Подобни глинени фигурки на птицо-човек откриват непрекъснато. Това нещо седи фактически е направено да седи не в полет, не хоризонтално, да седи вертикално, да изглежда точно като човек. Тоест, като наистина символ на приливането на чертите на човека и на птицата. Изглежда хората тук се смятали птиците за свой прародител, а и навярно мястото е било пълно с птици. Затова го нарекли и градът на птиците. Град, а не селище. С укрепена част, улици и обществени сгради са следи на охолен и безгрижен живот, в който има място дори за изкуство. Допреди 6000 години, когато градът е нападнат от първобитни племена. Които обаче имат едно огромно предимство и това е коня. Да. Тоест, те са опитомили коня, те идват като кавалери. Имаше скелети, също намерихме, с следители от дубки, с каменни брадви, бойни брадви. Си чака много добре следители от удари по черепа. Битката е неравна. Груба сила срещу мирни земеделци, отдадени на духовен живот и култура, свикнали да си угаждат. Градът на птиците е разрушен и опожарен.